любим, любима, майка, баща. Включете си телефоните и аз ще пея конкретно някой, който е искал да дойде тук на концерта, обаче па не е успял, защото не е имало билети. Ей, се сакаме с тия билети направо. Направо с тия билети голямо ще остана, но сега да го оставим това на страни. Включете си телефона, ако се обадете път тази клетка или тия клетки там на тия мобилни оператори, па ще ги блокираме. И ще пея на този ваш близък, който не е дошъл. Ако ме чуват в момента, уважаеми близки хора на моите гости тази вечер, тази песен е специално за вас. Ама специално за вас, за най-близките ви хора. Пропуснах и аз имам близки хора. То само за вашите близки хора, може и за моите близки хора. Тук в момента са моята майка и моята сестра, те са най-близките ми хора, тази песен е сестра ми Петя. Жив съм, докато знам къде си ти, докато има света, еднакво включена врата, целуха ти през сълзи, които очакват мен и казвам, жив съм, защото знам къде си ти, след всички зими и лета.
Сега ще изпея една песен с Георги. Тая песен е много възрастна, като нас, но